нищо градивно няма. Ако за 34 години преход и само за последните 12 години, говоря мандатите на Борисов и ДПС, защото аз ги броя заедно, в България са минали 570 милиарда от Европейския съюз. Европейски фондове по всякакви начини. 570 милиарда. Някой от вас, който пътува, живеете тук или пътувате из страната, виждате ли 570 милиарда? Така. И хората, които разбират от икономика, ако тази цифра трябва да я разбият, трябва да я оползотворят в обществена полза, каквато е била и целта на тия пари, вие преднадявам се си представяте как би трябвало да изглежда България. За сметка на това, на нас онзи ден ни обясняват как пенсиите не могат да бъдат 11%, а ще станат 10%, защото инфлацията била ниска. Това е основна новина по всички медии, канали и така нататък. Никой не говори обаче за гражданския дневен ред. Това, което нас ни интересува. Виждате, че когато влезат в парламента, все едно са някакви други хора, които нямат нищо общо с нас. Те започват и да говорят, и да правят неща, които въобще не се вписват в дневния ред на българските граждани по никакъв начин. Спомнете си, че първа тема, преди да обявят изборите 2-1, беше Украина. Лягахме, ставахме с Украина, отваряш туалетната чиния, пак излиза някой, който говори за Украина. Експерт. В момента, в който обявиха изборите, че ще има избори и гражданите пак трябва да избират, изведнъж, само за миг, всички медии спряха, всички политици спряха, говорят, сякаш вече там война няма, нищо не се случва. Защо? Ами защото централната тема Украина, която притеснява всички като заплаха от война, включително и нас, ако бъде преекспонирана в публичното пространство, то те няма да вземат и един глас. Затова се заглушава темата. Виждате, то като военен строй са медиите. От някъде, като че ли им се обажат някакъв офис и всички медии еднакво млъкват. В една минута и в една секунда. Темата сега за изборите виждате. ГЕРБ сега говорят безплатни, сега го чух, когато идвах към вас, по радиото обявиха, че ГЕРБ обявяват безплатни автобуси за екскурзии. Хората се записват. Турция, Сърбия, Албания, мога ги закарат и на ривиерата. Няма проблем, Балхар ги охапа. 570 милиарда са минали пред тях. Белким някои автобуса могат да заминат до френската ривиера с пенсионери. Да, ама защо не говорят за войната? Защо не говорят, че те, всичките, трите стъпки за включване във война са извървяни и не остава четвъртата, която да бъде направена? Защо не говорят, че всички оръжия на цялата българска армия, от всички складове, беха изнесени? Че в складовете няма нищо вече. Имам един студент, който, не само един, но един студент от специални сили, батальона, млад офицер, той казва, няма една кутия в складовете за Калашников. Всичко е изнесено. Това обаче не е тема на българските политици. Няма проблем. Все едно го е направил някой друг. Това се е случило от някакъв магиосник от ТОС, който е дошъл, опустошил е складовете и си отишъл. Оръдия, гаубици, БТРи, танкове, всичките ни танкове, модернизирани вътре с натовско оборудване, апгрейдвани от Сопот, с най-високи технологии и стандарти. Всичко замина. И сега ви питам, кой, на кого бяха тия оръжия? На тия политици, крадливи и зависими, трима души, Ахмед Доган, Делян Пеевски и Бойко Борисов, защото те решават. ППДБ са перото на шапката на ловеца. Решава. Тодор Живков, какво викаше? Кой тия пари, той решава. Тия са така, да се говорим за демокрация, закичват ги перото на шапката и почваме да си говорим за демокрация. Ама демокрация ли е? Какво е? Никой не ти каза. Опустошиха всичко, абсолютно всичко опустошиха. Повярвайте им, складовете няма нищо. Абсолютно нищо. И сега все едно някой друг, те нямат нищо общо с това. Това не е било дневния ред преди изборите. Не сме обсъждали само тези неща. Нищо не се е случвало.
И сега започваме говорим за пенсиите с 1% или 2%, 5%, автобуси за почиване, някакви такива тъпоти, които аз не знам кой го интересува тия неща. Никой. Никой. И виждате как се отклонява темата. Но питам, тези оръжия милиарди, които строят милиарди, на кого бяха? Техни ли бяха или наши? Е, нашите бащи и дядовци не са ли платили тия оръжия? Те бяха наши, не техни. И от кого взехате? От себе си, от собствените си складове, защото майките и бащите им са ги сложили там. Или взеха от нашото? Опустошиха ни, ограбихме. Аз за това ги питах по една телевизия. Абе, някой знае ли колко струва една галбица? Някой от тия, които ги раздават и продават, знаят ли колко струва? Примерно сега, ако трябва да си купим една руска галбица или американска или английска, колко пари трябва да дадем? И кой ще ги даде? Една. А ние цели влакови композиции върват. Добре, ако има в излишък, ако ги произвеждаме тия неща, ако са ненужни, нали? Добре. Те казват, че са негодни, недужни и отиват на фронта. И аз ги питаме, за какво са ръждясали неща за фронта? Дето са ненужни. Нали нищо не става? Танковете ли не стават? Галбиците не стават? Нищо не става от българска армия. Това, което е в склада, е бракувано и за нищо не става. Самолетите ли не стават дори? Разгубиха им крилата, качиха ги на влако и ги закараха. Там сгубяват и излитат. 3 минути и ги свалят. Толкова. Ефект – нула. България била най-добрият стратегически партньор на Украина. Добре, аз нямам нищо против. Но това, което аз искам да знам е каква е ползата за България. Ама конкретно. Защото никой на мен не ми отговори на въпроса какви са американските интереси в Украина. Били нарушени, били объркани, затова трябва да се воюва, но кои са ти интереси? Някой, ако ги знае в залата, да каже поне един интерес какъв е. Не са лични на Байден. Не знам. Аз за световна война такива интереси не виждам. Може и да има, но ние трябва да знаем. Ако трябва да има война, ако трябва да участваме ни във война и ако се върви по пътя към война, аз смятам, че всички в тази зала трябва да сме мотивирани и да знаем защо. Всяка война се печели с мотивирани хора да воюват. Какво защитаваме? За какво се бием? Аз ако за България ще се бия, още след една минута съм готов си дам живот. Няма проблем. Но не знам какви са интересите в Украина. Казва, че сме стратегически партньори на Съединените щати. Добре, няма лошо. Когато зададем въпрос официално и публично, без да се притесняваме, в какво се изразява стратегическото ни партньорство? Защото думата стратегическо е изключително високо ниво. Никой не може да отговори. Защото за да има стратегическо партньорство, то трябва да има параметри. Ние всички да знаем защо. Може и да е добре за нас, може и да е зле, но ние не знаем. В този смисъл ние имаме ли политическа класа, която релевантно да отговаря на нашите въпроси? Защото ние гражданите имаме въпроси, те трябва да ни отговарят. Какво се случва? Свършват изборите, бъдете убедени, че на 10 юни, при конституиране на Народното събрание, може би седмица след това, първа тема ще стане Украина и войната. Па ще върне. Казвам, ще има, ще видите. Господин Орбан преди 2 седмици каза ясно, Европа е на една крачка да вкара въоръжени сили в Украина. Ако Орбан не знае, не знам кой знае. И сигурно ние сме първите. Да, видяла жабата, че подковават коня и тя дигнала крака. Защо казвам, че ще се включат? Не защото НАТО го изисква. Не мислете, че централата на НАТО или техните представители в България не знаят, че ние нямаме нищо. Не само оръжие нямаме, нямаме и войска. От всичките 47 000 човека, 8 000 носят пушки. Всички други са чантаджи. Само за ваша информация ви казвам, че договора, който подписаха за Шенген, който пак се прави, че нищо не е случило. За тия дет ги прекарват от цяла Европа тук. Само затворници, бандити, с белезници ги свалят от самолетите.
Тези хора до края на тази година са се ангажирали да вкарат 60-70 хиляди в България. При 8 хиляди войника с пушки. Те го направиха с глобката, не някой друг. Те подписаха всички тия документи, не защото им харесват тия бежанци или защото ги искат тук, а защото в договора пише, че дават 20 000 евро Европейската комисия на глава вкарана. Парите ги интересуват. Парите. Нищо друго. Вземат ги, няма, те не са в центрове. Пускат ги в София, пускат ги в Стара Загора, пускат ги навсякъде. Имам една студентка, тя е там в комисията, дед ги преглеждат, всички са с дупки по телата, нарязани такова. Хора, които са водили войни, участвали във войни в Сирия или някъде другаде, млади момчета. Нищо общо с бежанци. 3 години са се опитвали да ги социализират в Европа. 3 години с ония големи, богати социални системи, които имат. Не са могли. И тези, които най-не се социализират от цяла Европа, на самолетите и в България.